съм Прегомбов и сега искам да ви кажа, че ще снимам вече на повече адвенчър мапове и това е първи епизод на Facecam. Така, в този влог искам да ви кажа, че ще снимам на повече адвенчър мапове. Няма да бъда... няма да има много... Така, как да ви кажа, няма да има много дълъг клип, само... да има просто такъв клип. И така, да прогледаме колко са се записали за кандидатурата за Хогвартс. Така. Само един се е записал. Окей, хора, ще чакаме докато се запишат 10-тима, поне 10-тима. Да, до тогава мисля, че все още не може да направя клипове, да. В смисъл, този влог ще бъде Facecam епизод 1. Така. Окей, хора, благодаря, че ме гледахте и айди, чао.